След добоя Харда и Берое, господин Томаш, първо мнението ви за мача, чуем по обучаването. Мисля, че признахме по най-добрия начин. Успяхме да контролираме абсолютно всички събития. Изнесохме горе високо играта, притежавахме топката, отблязвахме гол, създавахме ситуации. И в момента, в който трябваше да затворим матча със втори гол, допуснахме за пореден път елементарен гол. Двама души не могат да съборят един футболист на противник. Нормално е по начина, по който ние искаме да играем, да допускаме такива ситуации, но и Сладогорец губим топката на 10 метра пред пенала от противника и следващия момент ни вкарат гол. Това е проблем при нас, явно, който не мога да разбера. На 70-я метър от вратата губим топката и ни вкарват гол. За второ по време, какво да кажа, променихме всичко, успяхме пак ние да бъдем отбора, който да диктува нещата. Привидно давахме инициативата на противника, опитахме се да затваряме тези подавания, които те се умеят и създавахме нужните ситуации. Да вкараме гол и матчът приключваше. В футбол знаме много, че сентенцията за успех е много знание, много работа и много късмет. Мисля, че при нас първите две са на лице. От миналата година мога да кажа, че много мачове, в които ние сме водещи отбор, заслужаваме, просто не липса резултат. И може би е причината и в мен. Колеги, заповядайте за въпроси, ако е такива. На какво давате тези наистина наивни грешки на моменти, дори като се блокирам от трите гола, имаш ли други ситуации, които изглеждат наистина наивни от играта на тях, ситуации, които са микро. Вижте, във всички мачове до сега, от как сме започнали шампионата, головите, които получаваме, са безумни. Ако тръгнем да кажем, айде, коренера с Враца, окей, случва се. Там Зоран може би не трябваше да скочи по-рано, но там като почнем с Лудогорец, първия гол, топката е в централния защитник, ние всички, целият отбор не е зад линията на топката, с един пас, човек сам срещу вратаря. Това е недопустимо в юноши. Окей, втория гол между краката, рикошети, хубаво изигран. Третия гол, четвъртия гол, един човек на наказателно поле пред третия гол, вкарване. Губим топката на 70-я метър, Недялков тръгва, 6 човека не могат да съборят. Днеска по същия начин. Значи опитваме, градим, подаваме топката, притежаваме, абсолютно всичко и в един момент. Може би позиционирането в тези ситуации не е най-правилното, трябва да го анализирам, но това са безумни, безумни такива ситуации. Днеска ситуации за... трябва да бъдеш хитър, още с Лудогорец, ситуация да получим чиста дуспа, Милен Желев остава на краката, браво, адмирирам го това нещо. Но днеска с човек по-малко, Юли се откъса да падне, това е чист червен картон. Бриджито да падне, дърпат му фанелката, това е дуспа с червен картон. Но аз адмирирам футбол. Но явно по-трудно ще дойде резултата пред мен. Продължавам да го вярвам това нещо, но в такива моменти се обезверявам някога. Естествено, че трябва да заредя. Но съм убеден, че това е пътя, това е начинът да градиш, да притежаваш, да искаш, да правиш атаки, флангови. Ако някой знае как се работи за резултат, може би ще бъде шампион постоянно. Длъжни сме, защото нещата въобще не ми харесват. Говоря като резултат и е пагубно. Може да има и крайни мерки. Много въпрос, колеги, имате ли? Съпът си заговоря, ефективно си това се вижда, но все пак по днешния матч нещо положително, защото нещо много положително. Ма игрово, аз нямам забележка игрово. Като позициониране, като притежание, като високата преса. Ние предния матч надбягваме Лудогорец и днеска. Как да се обясни на тези ситуации, които създаваме? И първото при 0-0. Да, ефективен съм, извинявам се за което, но съм бесен в момента. Едва му сдържам нервите си. Последния матч ги пуснахме, но до когато сменихме Зоран, момчето толкова много дари от себе си, чисто физически, и Камбуров,
Аз не мога да се оплача от него. Признавам, със самочувствие. Сам на гърби са в много ситуации. Не е лесно. Не е лесно с 10 човек. А и Арда притежават екип и треньор, който също се опитва да играе футбол. Имат 3-4 елемента, които са така, даже много малко от отборите, които виждам. И обяснете ви третия гол. Центровка, рекошет. Не искам да коментирам. И все пак, чули бърво показва, че да в сравнение с миналата година, когато имаше ситуация да играе с човек по-малко, беше значително по-добре. Но вижте, във всяка една сфера ние сме надградили. Като говоря и първо отбора за пази. Надградихме, мисля, че Зора на попадение, който много още му трябва. В момента виждам много слабости, които трябва да изчисти в играта си. Знаете как вземаме ние футболисти в Берое? И аз съм убеден, че ние притежаваме един от най-добрите отбори. Но резултата го няма на лице. И сега може би ще изглежда смешен на някои очите, но аз съм убеден в това нещо, което виждам. Всеки ден в тренировъчния процес, нещата, които се случват, бяга ни резултата. Липса ни. Естествено, че някак грешим. Все още не мога да намеря точно къде. Ситуациите, които допускаме, са не от това, че противника не е играл, а са от наши елементарни грешки. Значи не можеш да направиш трудното, а лесното. Липса на концентрация, подценяване на ситуация. Значи аз забелязах момент при 1-0, започнем така арогантно в някаква ситуация, особено средата на терена. Трите халфа да не е толкова бързо, както аз искам да се играе с топката. И това наказва. Това те наказва жена. Това да са ли пред приложение от такива стояния да се бъдат скоро гледат? Не мисля, че тази седмица ще започнат и дваната, но на Вандерсън ще му трябва време. Време за адаптация, бе, игрови ритъм. Педро може би по-бързо, но личи се, че тези хора, защото в някои тези... Значи, липсва ни човек, който да вкарва в тези ситуации. Имаме Зоран, имаме Камбуров, двама души, които Камбуров е доказан. Сега това, че е изтървал днеска, никой няма да го съди. За мен е важно, че е там в тези ситуации. Може би е липса на късмет. Но късмета идват при силните пък, така казват. Благодарим ви, колеги. Елена Калечева.